Здравейте, приятели! Днес в това видео ще играем играта Clash Royale. Аз малко съм я позапочнал, защото ми беше много интересна за играене. Нека да вземем това мини пека и да започваме батъл. Ще сложим този гигант. Сега да ги видим те другите какви ще сложат. Гоблини. И аз имам такива. Не върви добре. Мини пеката е най-доброто. Миньоните. Давай, no way. No way. Ще им фърля на царя. Fireball. Сложа този, ето. Не, те имат пеката. Таковата. Лошо. Давай, убих го. Не. Добре, поне го убих. Сега как ми заради гигант ще винат. Но той много демидж бира. Не върви добре, не. Бати слабака съм на тази игра. Не, 60 секунди, аз нямам никакъв шанс. Вие, приятели, играете ли Clash Royale? Коментирайте. Дайте поне едното, yes. Дай гигант. Гоблин. Миньони. Давай. Бързо, успешно, брат. Успешна атака. Ого, yes. Ще завършим наравно, yes. Убийте го гиганта, давайте. Yes. Не, те ще ни бият. Нашия цар е на малко. Не има още добавка. Yes. Yes! 2 корони! Свърши. Спечелих. Някакъв чест сега ще отваряме. Тап. 320 голд. Вече съм 186. Няма да видим картите. Ще го апгрейднат да ги цепи с 2 удара. Почваме игра. Той има повече копи от мен. Те ще служат. Тези от другата страна. Ето, ще помня. То верно цепи с 2 удара. Не му гря на колко кръв. Давай, Кнайт, Гоблин и какви са там. Сега ще метнем там. Те хората горе как не умират? Това ми е единствения въпрос. Малкият робот колко цепи. Малко работи срещу някакъв гигант. Това да звучи смешно. Смай да набиеш демидж.
Давай, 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 давай. Давай, докато те убие то стрелец. Няма ли, че съм лечо. Аз убих моя. Май така не клещаш. Я ще напиша нещо. Е това. Аз се съзнам, че остава 60 секунди. И трябва да струша е това там. Ай, пращам. Не. Знаеш кога? Е, това е моят шанс. Моят шанс. Yes. Давай, туши. 20 секунди, 20 секунди. 20 секунди. Не ми дреме. Давай. 10. Yes! 10 секунди. Още остава. Още. О, не бием. Втора победа, приятели. На този път 3 се купи. Напаст. О, стрелците. Шестин голд. Още една игра. Това е вариант. Те губи. Той има много малко хилт. Имаше този хилт колкото от Giant, направо цепи. Знаеш кога? Той му се бъсна в тумбака и умре. Аз така видях. Не, трябваше върху къщата на тези тъпаци. Как са толкова силни? Имате на лева четвърти. Ще е спокойно. Ще спечелиш, знам. Не, там ход ми хрумна. Едва ли ще успея. Такива робот отива там. Ясно, аз губа. Губа. Какъв е шанс? Да го направя? Те са задръстили пътя. Минус 10 купи. Лоша работа. Последна игра. Ние сме на равни купи. Това ще означава обратен късмет и ще е за мен късмет. Така че, надявам се. Това ще е последна игра. Искам 3 победи на късмет 3, за да се абонират възможно най-много хора за моя канал. Умирайте.
нищо не направих. Тук излизат милиони гоблини. Добре. Нарещата ми май беше, че пускам само от тази страна отляво. Това ще пусна и от дясно и отляво. Па ако не знам коя, ще пусна по средата. О, чакай, на къде сте отишли? Те бият само 30 демидж. И аз я минам. Мать съм на втори пауър. Това е много грубо. От ваша страна. Са умряхте. Са ви хванала в крачка. Трябва метеорита заради молата. Трябва ми метеорита. Бързо, 40 секунди трябва. Ето го. Са умряхте вече. Аз съм бил добър на тази игра, Защото зад кадър, като играх, постоянно губех. Не знам как спечелих 100 купи. Вие сте приключени. Да видим нещо има ли? Какво беше тук? Еспорт. Добре, нищо няма. Скъпи приятели, това беше моето видео на Clash Royale. Абонирайте се за канала, лайкнете видеото, чукнете камбанката, за да ви известява като кача ново видео. Чао и до скоро!